На обновения си стадион пред 500 зрители балчикли надиграха с 2-1 изпадналия от А група Нефтохимик Бургас. Попаденията отбелязаха Мирослав Начев през първото полувреме и Виктор Митев през втората част. Гостите върнаха един гол в края на матча. Тимът от Балчик стартира в професионалния футбол с гостуване на Созопол тази събота. Амбицията на наставника на Черноморец е да даде шанс на юношите от школите на цяла Североизточна България да играят професионален футбол в неговия тим. Хубав матч, добър резултат за генерална репетиция. Все пак сигурно видяхте някои грешки, които има се изчистват. Да, допуснахме някои грешки. Опитахме се така да се възползваме от нашите по-силни страни. Някъде успяхме, някъде не успяхме. Първото полувреме така и жегата понатисна футболистите на двата отбора. Опитахме се да играем така по-бързичко. Младите футболисти на Нефтохимик предразположиха към такъв стил на игра. Нямаше много изчакване, много разузнаване. Тичане може би от първата минута. Отбора ни трябва да се настроява на по-високите обороти в професионалния футбол. На моменти подценяваме някои неща. Свикнали може би с изградени навици от В-групата. Но се надявам в процес на мачовете по-голямата така настройка и мотивация за първенство да изглеждаме по-добре. Играхте по-креативно от съперника, търсихте празните зони, имаше и извеждащи подавания и малко повече бързина може би очаквате. Ами очаквах малко повече бързина, имахме на проби тук едно русначе, което исках да видя, на някои хора исках да дам така и почивка да играят по едно полувреме. Процес на матча, хората на които исках да дам почивка се наложи да играят повече, други пък, които трябваше да играят повече, трябваше да излязат да починат. Но в общи линии това е една контрола, на която исках да дам шанс на всички футболисти. Малко ги умешах да не се разберат още кой, мислим, да е, защото футболисти лесно им падат носовете. При нас всички могат да се появят на терена, така че умешах ги с оглед на това да са пълноценни, да са трудолюбиви и да си чакат своя момент. Стоите в първия кръг от първенството на Созопол, отбор, който традиционно е винаги в челните места. Все пак си имате своите шансове и предполагам ще търсите точки. Ами в футбола всеки отбор може да изненада съперника. Сега да подходи сериозно и мобилизирано, да е концентриран. Да знае какво търси в матча и как да го постигне. Надявам се, че няма да излезем като обречени срещу един традиционно стабилен отбор. Малко не им достигна да играят бараж тази година. Миналата година отново бяха в челото. И е хубаво да започнем първенството, за да си сверим часовниците с едни от водещи отбори, за да знаем за напред какво да очакваме.